hard, work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard. Work, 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 work. Diamonds all in my ring, nigga. Gold watches, gold chain, nigga. 100,000 champagne, nigga. Yeah, my money insane, nigga. Вики, щом гледаш това, значи всичко е свършило и искрено се надявам да не сме те разочаровали. Много благодаря, че успях да те намеря. Тоест, може би трябва да се потупам сама по рамото, но много ми е яко тук с всички мацки, много са готини, чувствам се супер добре. Така, покажи. Много ти благодарим за това, че те има, за това, че ни показваш тези танци, за това, че ни търпиш, че сме малко дървета. Искам да ти благодаря, че си толкова готина, че имаш такова супер яко отношение към всички. Да ти кажа, че ти е много яка косата. Че направи такъв колектив, че ни показваш как да танцуваме и с чувство да изразяваме всичко. И да ти кажа, че си един страхотен човек. Gold watches, gold chain, nigga. 100,000 champagne, nigga. Супер щастлива, защото всъщност си осъществявам малко мечтата да мога да се изразявам чрез танци, което за мен е много яко, така че много благодаря. Обичаме те. Не, вие с ден, моля ми. Добре, чакай. Аз още не го мога. Yeah, my money insane, nigga. Yeah, I'm making it rain, nigga. But I was just on a plane, nigga. Buying gear, flying here. Fuck what you heard, it's my time of year. Аз ще бъда много кратка. Ако трябва да опиша как виждам аз теб с една дума, това ще е същата. Тя е светлина, защото според мен ти си много светъл човек. Моята думичка, когато описахме танца, беше батерия. Ти си моята батерия. Вики, много те обичаме. Да, обичаме те. I'm always rolling up so I get love for that. Them niggas stole my swag, but I don't want it back. My nigga, I was on this. Гай, много поздрави от морето. Съжалявам, че не можа да бъда в тия моменти с вас, но ще дойде това време. Доди, благодаря ти за всичко, което сте ми дали като възможности. Много си ви обичам пак. Ани, всички момичета. Съм много благодарна, че съм имала възможността да срещна човек като Вики. Надявам се за бъдеще да можем да работим заедно. Женим заедно успехи. Говори. Аз също искам да ви благодаря, че винаги е била до нас, че винаги сме можели да разчитаме на нея. И благодаря за това, че повярва в нас. По-скоро в мен. Благодарим ти, че си с нас! Вики, Тони и Яни, много ви благодарим за страхотната школа, която сте направили. Забравих какво трябва да кажа. Вие сте нашето семейство, обичаме ви. Много ви обичаме. Мили момичета, много ви благодарим, както винаги на всички. И много ми е хубаво при вас и не случайно се върнах пак при вас след Нью-Йорк. Аз благодаря за страхотните танци, които правите, за вашата упоритост и на Вики специално за търпението към мене. Почнахме ли? Добре. Много ви благодаря за всичко, което давате за нас, за упоритостта, за труда и за възможностите, които ни давате и изобщо за изявите, които правите за нас. И ако не бяхте вие, изобщо нямаше да се развия аз лично толкова много. Благодарна за всичките усилия, които вложихте и това. Танците за мен са всичко и само когато танцувам мога да бъда себе си и да забравя за всичко. И искам да благодаря на Яни, Тони и Вики за всички усилия и целият труд, който са положили за нас. Малко мечтата ми е да мога да танцувам и се радвам, че ти, Вики и Тони ми помагат да си изпълня нещата. Най-добрите учителки по танци, които съм срещала, много ви благодаря и продължавайте да ни радвате. Тони, макар и за малкото време, в което те познаваме, разбрахме, че си един прекрасен и лъчезарен човек, с който танците се превръщат в едно огромно удоволствие. Обичаме те, Тони! Благодариме за цялото търпение и разбиране и за това, че винаги си до нас и ни даде още едно семейство. Фактите са наши приятели. Да, това не е Ниго! Ни показва какво значи всъщност културата хип-хоп. Света на VS. Много благодаря на Яни, на Тони и на Вики за вниманието и за всичко, което ни научили. И да продължават в същия дух. Вики, здрасти! Искам да ти кажа, че ти си един страхотен човек и много да ти благодаря за абсолютно всичко, за търпението, за прекрасните хореографии, за вниманието към всеки. И искам да ти кажа, че много те обичам. В момента се намираме в Монтфис след генералната репетиция за VS Live и сме изключително потни, благодарение на вас.
Но въпреки това е едно огромно удоволствие и истинска привилегия за цялата група. Здравейте! В момента се намираме на репетицията. Тук що приключи, уникално е. Да сте доволни от това, което сме направили. Здравейте! Радвам се, че мога и аз да участвам в тази изненада. Сега сме на репетиция и... знам дали това въобще случайно нещо правилно на български, но както каже, много ви уважавам като танцори и като хора. Така всички в залата се чувстват специални, харесвани и обичани. Хей, поздрави от Швейцария! Поздравления за концерта, вярвам, че е бил страхотен. Много жалко, че не дойдохме. Искам да благодаря на всички, които ми помогнаха. След няколко месеца получих страхотни емоции. Радвам се, че съм част от Вие Денс, не е просто крил, а семейство създадено от професионалисти. Продължайте същия дух. Обичам ви! Искам да ти пожелая много късмет, успех. Аз много те ценя, много те обичам. Благодаря за това, че помогна да се осъществи една мечта на детето в мен. Но те ти пожелавам още много години да ръководиш един така прекрасен бъд. Но те ти пожелавам да си все така добра с малките дечица и с големите дечица. А на теб ще ти кажа, много си готина, много си сладка, супер много ме кефиш и ти пожелавам едно много светло бъдеще. Ви благодаря, че мога да бъда част от вашия екип, от вашето семейство. Пожелавам ви да продължавате да сте така готини. Ти си великолепна, впечатляваща, харизматична, магнетична и неповторима. I was on this, but now I'm on to that. You see it in my closet, for it's on the rack. Was out there in Hawaii, now I'm going back. My nigga, I got so much money, I should start a bank. The quicker you Почнаха ли? Добре. Work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard, work. Work, work, work.